Здравейте хора, това е третия епизод на Trying to do Stunts в Multi-Theft Auto. Така. И моето име е Илян, за хората, които не знаят. Така. Сега да отидем тук. Между другото може да видите името на сервера в description. И може би сте видяли интрото, което е преди клип точно. Напишете в коментарите дали искате да направя видео, което да отговаря за това интро. Ако сте съгласни, бих се радвал, тъй като идеята ми се изчерпват вече за видеята. Така. Да. Така. Минаваме тук. Добре. Сега от тук и от тук взимаме бандата. И за хората, които не знаят, това е Hitman Lensafone, нещо си ДД. Така, и тук ще минем не. За хората, които искат да качвам по-интересни видеа, просто напишете в коментарите какъв вид видеа искате да качвам или какви игри по-скоро. Да, така. Най-вероятно към април ще мога да снимам на Xbox 360, GTA 5 и Minecraft. Не знам, не съм сигурен. Така. Тук сега газ. Трудно. Okay. Так, пак да взимам. Така, моля те. Yes, бе. Разбере. Добре, тук повечето хора умират. Окей. Газ. Какво да взема? Покора 500 и енергия. Така. Повече ме радва. Мен специално. Така. Окей, айде малко по-време, ако обичаш. Айде бе, айде да, тук те чакам, ще къде бе. Окей, бе. Това е добре. Окей, това лупинг е страшно добре. Ако не го направя... Ей! Оу, не забавих склад. Не! Yes, бе. Лака бос. Добре, до тук не съм стигал, защото вече някой взел контра и ме убиват. Което не звучи много приятно. И това беше. Добре хора, ако ви е харесал клипа, палец нагоре и сабскрайбвайте. И коментирайте за клипа за интрото. Това беше всичко от мен. И до скоро ще се видим някой друг път с още интересни видеа, които могат да ви харесват. Между другото, коментирайте какви видеа да качвам и до скоро. Това беше всичко от мен. Чао!